Как да направиш такова видео, на което текстът да седи зад теб. Между другото, добре дошли в епизод 1 от новата ми рубрика "Как да изградиш личен бранд за 30 дни", как се научиш да създаваш съдържание и да изкарваш пари от социалните мрежи. И не е задължително да се разхлаждаш по начина, по който го направих аз. Отварям CapCut и зареждам видеото, което ще обработвам като нов проект. Аз съм си го отрязал предварително, за да не губя време. Кликвам на текст, добавяне на текст и изписвам каквото искам. Избирам си шрифт, който ми харесва. Между другото, не знам дали знаете, но можете да си добавяте и ваши шрифтове, които да ползвате в видеята си. Аз, например, съм си добавил шрифта Рубик, който много харесвам. Променям цвета, тук може да заиграете колкото искате с форматирането, преразмерявам и слагам текста на мястото във видеото, където ми харесва. Също нещо повтарям и със следващата дума, като единственото различно тук е, че оставям малко разстояние между буквите в средата, за да са по-видими. След което кликвам на основния клип, намирам опцията Duplicate и създавам копия. Веднага кликвам на Overlay и копието минава на отделен леер. Много е важно да нагласите двете видеа точно едно по друго, за да няма никакво разминаване. След това избирам премахване на фон. Да, това е платена функция, но ако наистина искате да започнете да правите професионални видеа, заслужава си да апгрейднете. Аз лично съм страшно доволен. И сега, най-важната част, кликвам върху Layers и премествам копието на видеото най-отпред. И съм готов. Ето го и финалния резултат. Мисля, че се получи доста приятно. Не забравям последваща да не изпуснем следващия епизод от поредицата.